И здравейте хора, добре дошли в още едно видео, където днеска ще играем в Гриф. Така да го опитам, защото не съм го играл. Виждам, че е Space, но и всъщност не знам колко е трудно, просто съм го малко приписано да игра. Те нека да опитам това да мине. Да, ще трябва да отида на практис, ако може. Мисля, че имам Гриф Easy, после има едно инсейн, което е малко по-трудно да се че от това. Не помня. Ще ме такова. Ако ми изобщо това е. Това изглежда лесно. Аз тук ще умрях. Не знам как бях там. Ако ви харесва или искате още... Да, няма изобщо да ви казвам какво правите, надявам се ви да знаете. Сега ми изглежда хипер лесното. Защото... Как съм... Окей, тук може да кажа как съм на това ниво и тук ще умря. След този епизод искам сам да ви покажа как изглежда истинското ъмбър, което направите процент, защото съм го практисвал малко. Нали, ще се чуват на това. Трудно, нали. Окей, сега би трябва да я дропа тук. Да. Окей, сега е лесно. Това не го разбрах много. Окей, значи тук мога просто да задържа така. Окей. Има една там и аз спомням в една вляза. Бам, бум, бам, както така, просто съм гледал клипове. Все пак, реално тази игра, не знам. Не знам дали искам да съм обратно. Така. Не знам ли така трябва да кликам, но ще направим, че трябва да се кликам, нали? Разбирате. Тук кликаме това. Това ще лесно. Окей. Тук малко така тук вземам. Видях, че е това. Бам. Още един дроп. Истински се така виждам на дълги на какво умря толкова много. Easy. Side readable, by the way. Мисля, знам, че това не е истинската маса. Side readable. Защо ми изглежда твърде side readable? Изглежда ми твърде side readable, за колкото трябва да бъде. Аз реших да кликна точно там, където не трябва. И така, само така. След това виждам какво трябва да кликна понякога. Значи това ме е по... Чай. Трябва да кликам. Значи, може да отворим това. Имаме право да отварим това и каквото трябва да раздържи. Трябва да вървим тук, така. Тук трябва да само това. Това такос ли е? Такос. Let me just... благодаря. Имам такива да разсвалите, че това съм аз. Това е, което ти за сега. Умрях на 91%. Не, това че съм умрях за 92%. Добре, няма значение. Вървиш? Easy. Да, това спиша. Нека сега да пробваме това, за което ви говорих. Това съм минал. Да, това е 54% и истинското. По принцип, бъмбавто. Ужасно трудно. Всъщност, да. Има начин. Не, аз просто виждам. Съм така. Светълка 55 харесва ми. Тук направихме. Ето. Така, след като го направихме. Направим един атемпт, защо пък не?
си за сега. Окей, след парти се става по-добре на това нещо. Така. Стигаме до друго месече, доколко си спомням. И да. Това не е друго. Близо сработно. Имаме двама, които хванат на пилки. Окей, това не гледам, просто виждам много малко ясно. Имаме двама, които имат на пилки. Окей, да, друга патрулия. Там, айкон. Заради тях се разконцентрирам. Няма значение. Окей, бях забравил, че там всъщност има такова. Не за да го направя. Абе, след пак. Така. Тук не направя поне 50%, казвам ви, може да е 30, значи поне 30%. 30, това е това, което питам да направя. Окей, изи. От сега са. Карма. Окей, защо? Окей, нещо. Аре, някак се излагам така. Не знам дали съм ви показвал как ми изглежда акаунта. В TikTok ми се вижда, че имам 126 демона. Това са ми бъде най-трудния. Ако го мина, в смисъл, който стане след 30 години, даже повече. Изи. Сега аз мога да спамя тук. Така. Не, така. Нека да направим 30 клика. Най-дълго съм правил 10 клика с пърсънка, с което е много месече. Даже под така не виж, като може да прави само от 8 до 9 месече. Да, от 7 до 8, добре. Значи, добре. Ако искате вие също такава клавиатура, моята е Razer Husman 60%. Така. Елена, моля те не въпрос. Първата работа да направя поне 50%. Не викаш. Ще умра заради теб. Не, няма да излизам. Защото имам да игра с Петко. Защото искам. Да, добър вечер. Да, така. Ще го посвия. Окей, поне началото някъде съм го сванал. Аре бе. Моля, това да съм да го... О, това беше близо това. Окей. Тук сме добре. И... Окей. Така. Ама аз се стресирам. Него още си с айконите на Зои. Аз не съм точно с айконите, в смисъл, прилича с него. Аз съм гледал и ви всъщност не го тръбел, но той си го... Да. Добре, не знам как съм пели. Но така беше с Зои, нали? Мисля, че има така. Ами, няма това. Да. Ето го. Той би трябвало да е... Топ 1. Да, вау. Какова? Не знае. Как да се changes? Slam. Graceful. No scapes. Okay. So, това са лайканите. So, creatures is my turn. Моите са такива. Плечици. Чайте. Да. Поне 30%, не 50%. Аре. 5.
С моля, аз моля на себе си. Добре, окей. Това е все като Локин. И сега Локин. Върка започна да валя за 10. Някой звънеше на баба и просто... Защо? Първо, че... Какъв не си игра малко с контролата и с контрол пак съм си. Това е нещо си малко на свои. Мисля, аз съм ви в игра. Не знам дали не тъм. Казвам тези секси студии в музея. Защо? Какво как? Окей. Колко летям? Утката 97. Добре. От 2 на 3 или 3 на 22, 20 на 23. Окей. Поне само да правя, ако си искам да го видя. Съм аз да видим. Нас 5-10 минути така да правим. Ако не знам, пътя път трябва да нещо. В принцип е тук. Я съм се посекнал, бе. Да. Не знам как да continue. Окей. Окей, да. Трябва да започна да ме боли пръста. Нали, малко да лекна. Ще трябва да направя другото да Wave Challenge. В смисъл, правил съм пак, защото малко умирам. Окей. Да, как е вашия ден? Сега съм седми клас. Матурите бяха много лесни по български, по математика. Втория модул беше по-лесен, първия by да. По български поне 75, по математика не знам, 50. Плюс... аз съм от Пловдив, така че който от Пловдив, моля ви, пишете ми къде се ходите. Аз се ходя в тета, защото обичам физиката. Това ми е любимия предмет също. Разбира съм с баба ми и татко ми, защото татко ми е електротехник, работи с лампи, а баба ми е по физика и математика. И той идва някакси с едно от корените. So keep it simple, сега сме. Добре. Защо, как, къде, какво пък? Не бъде друг. Този ми е много добър.
Този? Не, това не изглежда много странно. Не мога преди на кой хареса. Първо беше някъде долу. Това изглежда като на други. Ама, не, къде? Къде е? Това е каквото искам, в смисъл някак да ме повърти, защото... Да, няма че. Трябва да заведе някъде долу. Спомням си, смисъл, харесва. Гледна част съм пренесъл пак. Мисли каквото. Този преди ми дава шаура, като ми бях бил бак. Някак си ми помага. Не знам как се ми помогне айкона в ниво с Wave. На Wave. Шанс. На Wave си ми помогнете. За да виждам малко. После си кои представя, защото не знам. Това е до него. Ма, все пак. Нали, стар талисман да се каже. Дай ми късмет. Надявам се, надявам се. Не знам. Ейко. Това не съм го виждал, майко ми. Окей, ляки. Окей, 30%, толкова. Кеснах поне, виж сега, колко още, поне 35, 36, не знам, чакай сега, чакай само искам да видя нещо. Ще да кажа, умрял съм от пиксели, какво съм правил, вижте. Нереално, но окей, няма значение. Вижте сега, 30% поне, радвам се, истински се радвам. Бяхте ли талисмана дава късмет? Защото Локи не дам и талисмана все пак, талисмана. О, да, горе, може нищо макар да бях добре. Игра Лоп, мисля, че се казваше. Не знам, че просто игра с Лоп. Да флексам да видя с айконите и... Не знам. Игра си. Не знам, че понякога ме дистрактват. Абе, да ме боли. Нямам на теб, да ме накарам да стигне. Не, 35%. Поне. 50 на 50, после на колко 25, не се спомням сега, но 30%, окей, задоволяващо. Да, там си ставиш себе малко дефите, да почвам така, както искам. Окей. Сега, нека да видим дали това съм видя, какъв е смисъл. Да, много яко изглежда това, моя айка. Стига, как мре. Това всъщност колко атемта съм успял поне. Това е 30%, виждате, и 100 пъти, мисля, нали, 131 атемта. Кликсът с без 151, тайм без темп, после 51 см. Не, секунди, нормал 30 и да. Скипнал със 7%, радвам се. Най-друг видях. Мисля, най-друг си видях, колкото сиво и черно всякакви, в смисъл да има червени неща, така сега в началото, например. Че
sto cercando вебка, Правда. Мені се пак, нали? Може и смисъл на видеото ли се промени текстчера? Определено ще се промени. На червен. Окей. Вижди сме сега. Пак сме тук. Моля ви, хора, не се смейте. Зовите ме Мея, аз не съм много добър. Само да ти кажа, да не се това видео, защото не знам. Взе много дълго време. Успяли сме 135 атемта за 30% и 100% на практицата. Благодаря за това, че гледахте. Надявам се да ви е харесало и чао!